Предизвикателствата на живота с цюлиакия бяха обсъдени на среща в Медицинския университет във Варна. Тя беше насочена към медицински специалисти и пациенти, които се вълнуват от проблемите на заболяването, от подобните на него състояния и от безглутеновото хранене. Целиакията е автоимунно заболяване, което се развива при индивиди, които имат генетична предиспозиция за това заболяване. Някъде от порядъка на 30 до 40% от населението носи особени гени в своя геном и има възможност при определени обстоятелства да развие това заболяване. За щастие, сред бялата раса и то раса, която консумира пшеница, честотата е някъде от порядъка на 1-2%, докато при някои автоимунни заболявания, каквито представлява захарния диабет, ревматоидния артрит или заболяването автоимунните на щитовидната жлеза, процентът е по-висок, някъде от 4-5%. Така че проблем е за детското здравеопазване, проблем е за детските гастроентеролози и разбира се, това е огромен проблем за обществото, родителите и самите пациенти. Диагнозата, значи първо изисква екип, който да бъде добре запознат с клиничната картина, типична и атипична. Освен това се използват различни лабораторни изследвания. На първо място това са имунологичните проби, които в университетска болница в Света Марина Варна се правят от много години. Последно време започнахме да правим и генетичен анализ на тези пациенти, което позволява в класическите случаи да избегнем едно инвазивно изследване, каквото е тънкочревната биопсия. Това е важно изследване, защото особено при малките пациенти би могло да спести други инвазивни процедури. И се радваме, че от началото на тази година това е възможно да се прави в УМБАЛ Света Марина. В болницата се следи и костното здраве на пациентите с цюлиакия. В момента в нашата клиника ние правим превенция на тези осложнения за малките пациенти. Около 50% от децата, които ги диагностицираме с целиакия, вече имат нарушение на костната плътност. Затова след като преминат на диета, за около една година горе-долу се нормализира и тяхната костна плътност. Като дойдат при нас, вземаме им биохимични изследвания, рентгенови изследвания и така оценяваме костното здраве. На срещата специално внимание беше обърнато и на храненето на пациентите с това заболяване. Трудно е храненето на пациентите с цюлиакия, затова защото те трябва да избягват множество на брой зърнени култури, които съдържат глутен. Най-класически е пшеницата, но освен пшеницата много други, като ръж, ечемик, камут, спелта, лимец и ред други. Трудно е и затова, защото пшеница и аналозите й присъстват в много готови продукти и много често дори не са описани по етикетите, особено когато са в малки количества. Тоест всички тези наши пациенти трябва много внимателно първо да четат етикетите, на второ място дори да ги прочетат, когато имат известни съмнения, да търсят и да купуват продукти, в който има класическия знак на зачеркнатия житен клас. Организаторите планират подобни информативни срещи и в бъдеще. Тези срещи са полезни за хората, за да могат да си изяснат симптомите, съмненията за някакви проблеми, евентуални, особено неща, които са свързани с децата най-вече. Така че тези срещи са много полезни, макар и да не успяваме да ги правим много често, но все пак мисля, че са изключително полезни за пациентите.